традиционно във всички двубои в 8-я кръг на FBET Лига, в 5-та минута. Феновете на футбола, цялата футболна и спортна общественост в България показва своята подкрепа в борбата на Петър Купчев, бившият играч и на Левски, и на националния отбор, разбира се, треньор и на Левски, и на България в определени етапи от своята кариера. Използвам възможността от името на целия екип за пореден път да изразя и нашата подкрепа в тежката битка, която Петър Купчев води с коварна болест.